топло ли е горе? Топло ли? Не. Не ли? Не. Ладно? Ладно да ти хиби майките. Ей. Бога ви ти кажу. Касът не пуча, сръвите аж парят. Не ли работят радиаторите? Не работят, изключуват и изключуват. Те сега и дете, изпо бръзна. Ладно да ти хиби майките. Ей. Бога ви ти кажу. И кафичко, ай, че ме видя. И че ме разбавя.